Да. Снимаме вече. Епизод 2 е факт, случва се. Добър вечер, драги зрители, на Refreshcast Therapy, G-Fitness 22. Не, бе, аз те чакал да си изкажеш, кажи. Не, исках да обявя, че вече съм намерил Васил. Ето го, взели сме го. Къде беше Васил? Значи, ако ви кажа къде беше Васил, никой няма да ми повярва, така че просто да приема, че си вече тук. Аз искам да кажа. Преминал си през някакви преживявания. Къде е бил Ти трябва да споделиш тия неща, защото много интересно ги разказваш. Така че ще трябва да разкажеш сега на хората. Но преди това трябва да отбележим, че Васил най-накрая си е намерил микрофона, въпреки че има голям корем. Ето, извадил го е. Държи го в ръка. Василе, много ти благодаря. Само искам да уточниш, кое държа в ръка? Микрофона си държиш в ръка, въпреки че с този голям корем, не знам как се е виждал някога, но си успял да го намериш. Сега сме на живо, мога да говоря каквото си искам и не мога да ме набиеш, защото реално ще видят хората. Така че не се не ме приближава така резко. Виж, виждаме се ти, какво скри, какво ти тук. Ние не снимаме с това топове. Ти видя ли какво снима, какво постои въобще? Не, няма. Пак покажи. Мале, аз не съм го чул този човек, толкова се смее в живота си. Така, добре. Тази вечер сме се събрали да направим епизод 2, тъй като виждаме, че има интерес от хората и то не е малък. Хората не виждат. Снимаме от кашона на климатика от друга край на студиото с iPhone. И какво да направя? Ти показваш нещо, хората ще цъкат пауза и няма да могат да виждат какво говориш, какво пишеш там. Те ще видят. А освен това, откъде знаем, че пишеш красиво и може да се чете. Аз не се го написал. Това, че си купил кафе машина и си ме почерпил кафе, не означава, че тук ще се подмазвам. Захар, слагал ли си, че Динко най-вероятно гледа? Не, захар няма, аз пия кафе без захар. Не, много хубаво нещо да правиш. Едно фулфайн. Не ме е разтривало 2 месеца. Аз съм се схванал целия, съм се отдървил, съм ръждясал вече. Чакай малко. Къде отиваш сега? Ще ми пада микрофона, ето избяга. Не, за някаква точилка, не е добре. Ще ме биеш с тази колената ли? Не мога да кляка, защото имам добри крака. Така. Ето за разтривки. Добре, сега имаме сценарий днес. Между другото трябва да обявим, че в петък кой ще ни бъде гост. Кой ще ни бъде гост? Кажи ти си пиара, къде е разбрал и е направил Marketing Relations, Human Relations. Обясни на хората кой ще гостува. Човека с най-големите крака в България след Бикраси, който е кой? Димитър Леков. Какво викаш? Ти нямаш крака. Той се е родил с тези крака, разбираш ли? Той не се е родил, той е излязъл на крака. С неговото раждане той е ходил, излезнал е и вместо да се разреве, просто се е извикал и си е стегнал квадрицепса и е казал спирам да го пробвам, тъй като е на фибри. И оттам тренира само задния бедро. Аз поне това съм чувал. И то от време на време. Аз този човек не знам как ходи. Той ги хвърля тия крака напред, като суджуци направо. Так, като томахавки ги хвърля напред. Той не мога да върви в права линия, аз с такива бедра не знам. Това не е шега, това е комплимент. Аз му завиждам за краката. Има човека, показа си ги, какво? Завиждаш ли? Тебе с един корем само и завиждаш масаж. Ви завиждам откровено. Само да ти кажа, че аз заради моят корем си легна, мога да си сложа чашката отгоре. Ти въобще как виждаш телевизора, като си сложиш корема пред себе си? Виждам, защото съм го качил по-високо. Да, ето виж сега, обновили сме малко сетъпа, вече се вижда Refresh Body Therapy. Да, и? Нищо готино е. Хората им харесва естетиката. И? Само, моля те, дай ми тази възглавница също, че както казах, не си ме разтривал и имам нужда да се подправя гриба. Благодаря. Кажи, сега слушам те. Така, няма, отваряме сценария, тъй като подкаста пак ще стане просто ти. Да, слушам те. И почваме да се водим по него. И? Така. Слушам те, изкажи се. Много ентусиазиран този човек днеска. Вадили съм му зъб, след малко ще ви разкаже. Направо не мога да го позная. Хората въобще не ги интересува какво са ми вадили. Много ги интересува хората какво са ти вадили. Виждаме, че си извадил микрофона, за зъба няма да кажеш. Извадиш си микрофон, ще трябва да говоря на нещо. Принципно да. Но това е добра идея да говориш, защото хората чакат да Refreshcast, не G-Fitness Cast. Гледай го. Какво? Правиш джики, да не си кифла. Какво е това? Ще ни канцелират. Не мога да се идентифицираш сега като кифла изведнъж. Така. Идваме насам и вика, няма ли круасани в този магазин? Няма ли круасани? Вика, ще пия кафето да захар. Круасани нямало ли? Аз съм на диета, бе. На каква на зърнена? Каквото видиш, какво го зърнеш, го ядеш. Така. Сега, първи. Слушам те. Въпрос. Как се запали по този спорт, моето момче? Ти ще ме интервюираш мене. Не. Това нещо сега, ако сега ми използваме на това, какво ще питаме? Не. Аз ще си направя да си ме процеса. Право да си интернет. Много ще отворим, да. Така, добре, я да видя как пишеш, дай да видя тази тръпка. Ще пише как ти искам. Дай да видя, аз няма оценка по български. То ти като цяло се обясняваш, едно те изпитваме, дай да видим какво се написва. Слушай ме сега. Добре, слушам те. Искам първо да кажеш на хората с какво се занимаваш. Те са гледали някои са огледали първия подкаст, някои не са огледали първия подкаст. Нали така? Предполагам. Да, точно така.
Искам да кажеш с какво се занимаваш и от колко време се занимаваш. Занимавам се с културизъм Не е спорно. от 3 години, въпреки че не си личи. Вярно е. А с фитнес се занимавам от малко над 10 години. Сега съм на 29, някъде на 19 години вече спрях да се състезавам с колоездене, по-ниско колоездене и преминах директно в идея. Какво беше, чупих си гърба 2 пъти, как се смее. Затова идвам при тебе. Така, ми се смее на болката иначе. Да, говори на микрофона, защото хората няма да те чуят. И как се запалих по спорта, реално аз почнах да тренирам в зала. По кой спорт? По кой спорт? Културизма, ако много наречеш спорт. Не е колоезденето. Не, колоезденето приключваше и реално втория път, когато първия път сплесках 3 пешана Да. и си направих сколиоза от удар в главата. Така. Няколко години по-късно, преди последното ми състезание, което трябваше да бъде, паднах. По какво? По спускане. Уточнявай ги те неща, човек. Хората не знаят даунхил. Не знаят по-ниско колоездене. Помисля, че става въпрос за културизъм и си паднал на поврата, разбираш ли. Ма то аз реално може би, ако умра от инфаркт в сцената, да падна и по врат там, и да си щупал врата в последствие. И сега няма да се надяваше си тук. Така че? И ти нямаше да си известен, защото аз съм гласа на нашия канал. Така. Само да ти кажа, че мен още хората ме знаеха от 7-ми клас. Значи аз какво да направя, че ти си на 40 години и аз не съм бил роден, като ти си бил 7-ми клас. Вярно. Аз сте знаели тебе. Вярно. Така. Какво ме питаше? Да, приключваше даунхил. Втория път паднах и щупих на един от тия 3 прешна, където смазах леко. При което, нали, вече бях принуден, ако искам да продължа да ходя, ако искам да продължа да хода, а не да съм в количка, нали, трябваше да се преориентирам. Но тъй като аз съм много хиперактивна личност, Какво значи това? и неща, че не мога да седа на едно место. А сега как седиш на едно място? Защото говоря много. Значи си изкарвам на това. Освен това съм уморен вече. А и пъти дам поне за изява са. Аз съм самарянин, добър човек, обичам да давам на И за това. И следователно продължих с фитнеса, като просто се влюбих в едно упражнение мъртва тяга. Колкото и иронично да звучи с този гръб, аз се влюбих в това упражнение. И това беше нещо, което като почнах да го Само да ти кажа, че моят гръб е по-голям от твоя гръб. Значи, за разлика от други неща, той не може на всеки мост да си бил отгоре, а не отдолу. Просто гръбът ти е голям, защото имаш голям корем и трябва да го носят тия ректор спинали. За тебе пък гъзът ти е голям. Голям, защото клякам с 230 кг. Един 100% това не го е чувал, е видял как клякам с ластици. Да. Така. И слушам те сега. И нищо. И просто почнах да правя тяга, клекове, лежанка, като лежанката винаги ми е била най-слаба. Дали това по-скоро не е свързано с как съм се запалил. Искам да ми кажеш колко дигаш на лежанка. Не знам макса колко ми е на лежанка. Добре, колко си, като влезеш вътре, правиш серия. С 120 кг, примерно. И 120 кг за тебе малко ли са или са много? Не, много са. Аз съм с дълги ръце и ми оперирам и рамото, пак от колоезда. Така че бутащите ми движения са най-слаби обикновено. Въпреки че сега в момента съм най-силен, и като казвам силен, нямам предвид едно повторение да умра под него. Да. Най-силен в работни серии, нали, тренирайки правилно, в момента, когато иде. Което, нали, го отдавам на факта, че не съм спирал не съм излизал от форма. Излизал съм от форма, не съм ставал в кръгла форма, отпуснат, нали, в последните 3 По същество да говорим, по същество. Знае колко много напира този човек? Така, да те питам нещо друго. Според тебе, колко ми, така да го кажем, е максимума, който нали, да сложиш килограми, за да мога да правиш серия на лежанка, примерно да трешер. Максимум, нали? Да не се контузиш. За мен е това. По принцип. Това е много индивидуално. Или според човека. Добре, за тебе колко е? 120. Значи, ако за мен става въпрос, когато ям, когато си искам, нали, пак по правилен начин, когато имам най-много сила, тогава мога да правя работна серия между 6 и 8 повторения с 20 кг. Не е такова. Което пък няма да бъде приложимо в момента, когато не съм 100, мисля, че бях стигнал 107 кг, най-тежката си. Аз най-много съм бил с 57, тази година успях отново да стигна до 107. Колкото съм аз сега. Еми с толкова ден, аз не съм чудва. Така, но сега съм 95 кг, така че работните ми серии в момента. Колко са? 100 кг. Като кажем, че дори не знам дали са 100 кг, ще да слагам примерно 60 на 8 и без ластик. Да, правя лек. Така че това ластик, ако направя 30 кг, сега тя ще е в долната си част на движение, ще бъде по-лека лежанка, ще бъде по-тежка. Да. Не ме интересува толкова много килограмите, както искам да кажа, когато се готвя. Как го усещаш? Както сещам мускул, колко дълбоко контрафирано. И защо тренираш с ластици?
Ами защото реално осъзнах, че колкото и е готино да си силен, и аз няма как да си гриба душата, защото то се вижда в интернет, който ме следи, правя си тежки движения, но тъй като искам да продължа да го правя това нещо и тъй като осъзнавам, че ето се 10-11, днес какво втори, трески. Значи след 9 дена правя 30 години. Не го знае колко, но реално следващата стъпка 40. Аз искам и на 50. Тоест, ако мога, вече имам достатъчно... Ще можеш, ако тренираш умно. Точно така. Вече до момента съм имал достатъчно лудо детство и луди между 20 и 30 години, в които съм се причинил доста. Лечи си. Тогава и не съм толкова тъп, защото съм спал на главата. Така, че вече е добра идея, въпреки че все още съм способен да ги правя тия неща, да съм малко по-умен. И между другото, когато тренирам така, после, когато примерно свършите състезанията, отново си, почина си, нахраня се, и когато се изчистиш преди много, когато си в подготовка, накрая степента, до която ти се изчистваш в името на тази форма, ти буквално не можеш да си позволиш, дори когато си се наяви си качил обратно, примерно до... Аз примерно излезнах на сцена 85 кг миналата година. Ако примерно съм бил някакво време след това 100 кг, в което си ритълно кръст, знаеш, когато съм гълъб, когато си ми след подготовка. Пак, значи това, ако е почерк, Бопни малко. нещо, защото това е някаква ширя, която после ще гледаме кирите. Няма гледаш нищо. Няма проблем. Така, прекъсна ми мисълта. Това топъл става тук, не знам дали знаеш. Лаптоп гледал се. Няма да вземеш нищо. Слушай ме, значи виж, прекалено много говориш, някакви празни приказки, никой не го интересува това нещо. Добре, извинявай, кажи ме. Питаше ме за това, за килограмите. След състезание, дори когато съм се наял, в последствие вече като миналите няколко месеца, и като тренирам по друг начин, тренирам по-да в уредението, тренирам за колко интензивно, с колко време, тогава мога да си позволя да правя в кемища. Сега, когато съм в период, не мисля за килограми, мисля по-скоро за това, както сещам лишен. Гледам да се вода това, което ми е казал сенсей Динко. Искаш ли да кажеш нещо на зрителите, или? Като... Не, кажи ти нещо, какъв край ние не сме свършили. Първи въпрос си ми задал. Ти толкова го разточи 20 минути тук, че той писля вече да слушам. Слушай малко сега. И си казал къде ще съм. Какво те мотивира, какво те кара да се занимаваш с това нещо? С спорта, с културизма, нали? Добре, това е въпрос, на който мога да отговоря сериозно, но да, искам с простотия. Не искам с простотия да ми отговориш. Хората ни слушаха достатъчно простите преди да измечете. Добре. Преди го правех, защото фитнесът винаги е било место, което ме е държало далеч от неприятност. Тоест, както казах, аз съм супер хиперактивен, имам много енергия. Имал съм я като съм бил по-малък, имам и сега. Фитнесът е место, на което аз медитирам. За мен тренировката е процес, който не е да се напомпам да се видя в огледалото. За мен тренировката е процес, който се случва в мозъка ми по-скоро. Чувствам, което изпитвам на цялото нещо. Естествено, елементите, когато ще правя нещо, което може да ме контузи, но пак се трябва да го правя правилно, аз обичам да има малко адреналин. Затова е екстремният спорт преди това. А в момента се състезавам, реално, защото имам дъщеря и защото смятам, че работата на един родител е да бъде героя на своето дете. 100%. Ти искаш да бъдеш герой? Аз съм вече герой и за тебе специално аз съм феноменален. Супер за нормалните хора. Най-вероятно са още... Не. Искам, не казвам, че като съм културист съм герой. Само искам да ти кажа нещо. Кажи. Слушам те. Благодаря ти. Много се ви. Много мило. Но по-скоро искам да съм този родител, който е показвал Значи, ако 100% имаше, бех споделил скоро в Instagram, мисля, че едно стори, където децата 100% ще разберат, че има много чудовище и много зло в този свят. Защо поне да не им покажеш, че има и рицар на бял кон, има някой, който закриля и който прави. Тоест, ако ти мога да вдъхновиш твоето дете, ти да му бъдеш идол, то да гледа и да лукъпва към тебе, да се вдъхновява, да те уважава, да вижда, че това, което правиш, го правиш от истинско... Разбираш, ще правиш чисто, ти ще се зададеш в този човек, защото децата ни не правят това, което им казваме, те копират това, което правиме. Тоест, аз смятам, че ако аз изследвам мечтите, не по неегоистичен начин, а по-скоро ги следвам, за да мога в последствие да дам и в процеса да дам, то аз смятам, че ще направя само добро. И това е нещо, което искам. Искам детето ми да ме види на сцена. Аз вече си занесох, като спечелих състезанието медала, въпреки че те е съвсем малко още. Да. За много хора това може да е голяма простина, честно ви кажа, не ме интересува. Това е моето мислене. Колко е голяма дъщеря ти? На 2 години и половина. Малко на 2 години и половина. Така че,
Това е причината, поради която аз го правя. И причината, поради която го правя правилно, защото не мога да си позволя да си рискувам здравето, прекалено много повече, отколкото го правя така или иначе, с името на нещо, каквото и. Трябва да си тук, за да си родител, не мога да умреш. Или да не мога да ходиш, защото си скъсал крака, примерно, защото лекаш 200. Да. С това начин трябва да се тренира умно. Точно така, дори да сте тъпи. Примерно Васил, той не тренира, и мене естествено. Вижте го, интелект. Академик. Добре. Да, само да кажем тук една пауза, една клиентка, където не мога да кажа Р, като мен, ама тя съвсем не мога да кажа Р. Аз това ти го казах, примерно ще го кажа пак. Е работила в Екон, и като звъни на някой човек да му каже, че има пратка и примерно, здравейте господин Борисов ли беше, Васил Борисов. Здравейте господин Борисов, имате патка. Имате патка. Василе, ти имаш патка, ето държи си я в ръката най-накрая си я намерил. Кажи се следващия въпрос. Само аз ще говоря. Аз до сега говорех, ти мълчиш и казваш да, държиш тетрадка, сега да изпити, да не правиш. Абе, ще пише каквото си искаме, човек. Какво гледаш са тук? Нали си го... Нали го гледа това нещо? Чакай малко, нали го гледа това нещо тук? Кое съм гледал? Нищо не съм видял. Нали ти го пратих? Ти си го преписал просто от Инстаграм. Аз си го преписах от Инстаграм. Си много си хищ. Защото не мога да отварям да държа постоянно телефона, нали? Да гледам от него. Да. Иначе ми пишеш сутринта спам с 30. Звъни ми телефона, но сега не мога да говоря. Не бе, дигни, не си толкова важен, спокойно. Не мога сега да говоря. Добре, давай, казвай следващия въпрос. Какви сте целите в спорта? Докъде искаш да стигнеш? Окей. Сега, тъй като е модерно, и между другото, нали, моите приятели и колеги, които се занимават с... Моите приятели и колеги, които се занимават с това нещо, с които контактувам, всички се целят за прокарта. И аз това го уверявам супер много. И като цяло, нали, един човек, когато иска да се развива в дадено нещо, и трябва да се цели към върха винаги. Мен целта ми е, тъй като аз съм видял в моята практика като треньор, сега тук ще излезат 100 човека, какъв треньор си ти, такъв треньор съм аз. Псевдотреньор, както ще нарича. Аз знам, че хората, които идват при мене, имат такива плюсове относно генералното им здраве, функционалността на тяхното тяло и външния им вид, че за мен това е нещо, което е най-важното. И аз, ако мога това нещо да го развия, то да продължава да расте и то да бъде една платформа, която да ми позволява аз да имам свободата отново да присъствам, да си възпитавам детето, да бъда там, не да бъда някъде от 9 до 5, нещо, което мраза, то това ми е целта. Дали това нещо ще ме заведе до там да се кача на аматьорска олимпия, честно да ти кажа, преди да спря състезавам, ще се събера пари, ще отида, тъй като там може да си платиш. Плащаш си входа, плащаш си всичко, ще отида в Италия, ще се пусна на това, може би ще ми е последното състезание. Ако не съм взел прокарта, примерно, или да съм направил нещо друго. Аз вече имам 4 състезания за гърба си, не са толкова много, имам едно първо място. Тоест, за мен аз вече съм спечелил, аз вече съм направил повече, отколкото съм мислил, че моето тяло е способно да постигне на външен вид. То дори Арнолд, ако си му гледал малко от биографията, защото той казва, като се гледаш в огледалото, се питах, нали, как това shit body мога да спечели нещо, пък той е 7 пъти мистер Олимпия. Не, че аз ще стана 7 пъти мистер Олимпия, но аз вече съм направил повече, отколкото детето, което съм бил, си е мислило, че някога ще излеза някъде и ще стана пръв. Нали. Да, аз дори бях най-слабият на сцена, което беше още по. Да, аз бях най-слабият, бях най-леки. Дори едното момче му стана супер тъпо и буквално не можа да повярва. Аз не му знам имаки. Нали? Просто ще помня, че така му видях изражението. Може би греша, не знам. Тъй жив и здрав. Това ми е. Да се развивам, да помагам на хората. Това не е важно, той помагаш на хората. Да, и това нещо последствие. Няма значение хората какво мислят за тебе като треньор, нали, като инструктор. А това ти, което правиш, нали, как хората го усещат. И се чувстват, да. И какъв ефект оставаш върху тях. Ако това нещо мога да продължа да го развивам, то да ми носи и да ми позволява да го правя, то това ще го правиш. Това ми е целта. Ако не ще се вървеса тук в студиото, ще заживея и ще обера в това. Много ти благодаря. Да, няма проблем. Слушам те. Пресълзи ме. Само да те питам от кое око. Няма да ти казвам. Така. Защото аз поча само от едно, и да ми е на лицето. Слушай малко, не се казва око на това. Значи аз така му викам. Ето око. Да. Какво мислиш ти за алтернативната медицина? Моля те, обясни ми какво означава това. Не да отидеш при доктора да ти нашият инжекциите и да ти изпишат 20 вида хапчета. Добре. Примерно да ползваш билки, да отидеш на някаква терапия, да се докоснеш до природата, както се казва. Мисля, че
Стига пипа там, ако се концентрира малко върху Голям това, е което микрофона, говоря. пипам си го, какво да направя? Голям ти е микрофона, той друго ми е голямо, защо да го пипаш? Защото корема няма как да ти го пипам в момента Не, на не, подкаст. друго мога да пипаш. Не, то се вижда другото, което е. Ето ти го. Отговори ми сега на това, което те питах. Което е алтернативната медицина. Ами, тъй като... Добре, окей, пак ще отговоря сериозно. Ама, добре, аз ще отговоря сериозно. Българина се лекува в аптеката. Той не се лекува при доктор. Какво значи това? Значи отива при лекаря, лекаря му казва това ти е, дава му тия хапчета, той после влиза в аптеката, казва лекаря ми каза това, ма не искам да го пия това, имам тия симптоми, как какво направя, да аптекаря казва нещо друго, той си взима нещо по средата между двете, отива и го пие по негов начин. И се лекува по този начин. Това е, защото ние, нали, аз мога да говоря за държавата, в която живея и това, което аз съм видял. Поправете ме, ако греша в коментарите. Казано това, съм забелязал, че на днешно време за всяко едно нещо вече се предписва антибиотик. Деца, които сега в момента... Кортикостероиди? Да, дори имам един клиент, който той е на около 50 години, малко над 50 години. Той примерно имал много проблеми с кръста, с гръбнака и там много кортикостероиди по някаква причина с някаква тедне. Да. Имало е някакво лечение, сега не съм толкова надълбоко запознат. Но в последствие, заради толкова дългата употреба на тези субстанции, той в момента има синдром на Кушинг или Кушкин, се казваше точно, където едно от нещата, които му се случва е, че кортизола му е примерно 5 пъти над нормата сутрин и вечер и през цялото време. Всичко в него се обръща, извадиха му сумата и жлези. Тоест, това нещо не е лекуване. Да. Сега, аз не съм лекар, но 100% съм против това за всяко едно нещо ти да разчиташ на някакво хапче, на някакво прахче, на някакво каквото. Аз съм културист, аз използвам стероиди. Нали? Да не си личи, ти използваш дюнери, то се вижда. Астероиди или стероиди? Стероиди. Като бех малък, аз като бех малък на стромбата я виках тромба. По някаква причина, не знам защо, не се смейте. По моето време нямаше стромба, имаше бианабол. По твоето време бианабол, ма това е там бе. Сега казах някаква простотия, са 15 експерти. Така, значи бианабол се продаваше в аптеката. Да, знам, че се продаваше. То умнадрен се продава още. Умнадрена, да, той се продава. Знаеш ли, че във връзка с това, което казваш, има хора, които имат нужда от инсулин. И си го взимат от аптеката. Да. Така. Да. Знаеш ли, че заради нашия спорт няма инсулин по аптеките, защото ние си взимаме инсулин, за да качваме кила. То има, ама не ви го дават. Напротив, не навсякъде има. Знам за много случаи, където човек отива и не може да вземе инсулин, реално му трее. Аз познавам хора, които са диабетици. Да. Така че да се върнем на това, не че съм за или против алтернативната медицина, аз съм против това да се блъскаме с химия за всяко едно нещо. Значи аз като бех малък, съм си играл, нямаше телефони тогава. Те навлезах в Фейсбук и тия неща, вече ми беше, така се чува като правиш. Вече бях достатъчно голям. Реално от детството ми е преминало, докато викам на прозореца, ще излезе ли примерно Пешо. Така. В калта съм си играл, по цял ден съм бил навънка, пил съм вода от реки до тако. Значи в момента... В твоя апартамент имаше даже река, която ти къпеха. Да, съм пил от нея. Ужас. Няма проблеми. Затова само изям бомба и нищо ми няма. Ти виждал ли си, значи с извинение, ти виждал ли си болен циганин? Аз не съм виждал болен циганин. Като изключим това, че висят постоянно по болниците... Не, те висят по болниците. Ма ти видел ли си настинал циганин? Не някакъв болен от някаква болест. Ти виждал ли си скремав циганин да киха? Виждал съм. Не си виждал никъде. Ти като цяло нямаш зрение, ти си стар и имаш перде. Виждал съм и то е отвратително. Ма то е рядкост и най-вероятно като се случва е бати бруталното. Тия хора имат бати имунитет. Ти видел ли си улично куче къде е да му има нещо? Да. Да, най-вероятно претумиране. Или бито или нещо такова, или отровено. Ама иначе ходи и няма. Имунитетът ти е там, за да те пази. Ти трябва да го тренираш този имунитет. Като ти умекнеш и като това е все едно, никога да не си подложиш тялото на някакъв физически стрес. Кое? Вентилатора ли? Значи сега хората ти видяха корема. Как хитро минаваш. Как хитро се въртиш. Не забравих за това. Хората се друсваме постоянно с лекарства. Имунитета ни трябва. Умекваме, ставаме лабилни, разболяваме се постоянно, значи хората около мене падат като мухи, постоянно са болни. Мене ме пререзва 2 пъти корема, изкашвам се 2 пъти, ми няма нищо. Виж са, значи ние не може да изключим медицината като цяло, или да се лекуваме само с билки, защото има болести, които няма как да се излекуват, но не трябва за всяко нещо да тичаме до аптеката или до личния лекар да ни изписват какви не глупости. Аз се още виждам сега.
аз съм също потърпевш по един или по друг начин от това, което се случи с COVID и с пандемията. Да. Така че по никакъв начин не искам да отнема на някои тежките преживявания, като омаловажа. Но все още виждам хора с маски в колите си. И не само там. И не само там. Да. Така. Това е все едно да влезеш в фитнеса и да се страхуваш от това, че в по-скоро иска сешен. А то трябва да имаш. Значи аз, ако... В смисъл, хората ги е страх от в смисъл, трябва от много неща, от които има да ни е страх. И заболявания, и вируси, и всичко става. Ама, Значи виж сега, толкова е страх от нещо, то до някъде някога ще настигне това, нали си сечеш? да, и това ми... Така че единственото, което трябва да те е страх, е само смъртта. Нали? Има една приказка. Смъртта се усмихва на всички. Единственото нещо, което мога да направиш, е да се усмихнеш обратно. Да. Така че, сега, в крайна сметка, ако ще живееш в страх, нали, не отивай да ядеш лайналто, за да се разболеш. Да. Ама, малко така по-сериозно. Това е моят отговор. Трябва да са малко по-корави. Абсолютно. До цяло сме омекнали много. В много отношения. Ментално най-вече, но и имунитет също. Смятам. На днешно време хората са дебели и глупави. Това за мен е тенденция, която е свързана. Видя ли снимката във Фейсбук, където даваха на морето, там не знам коя година е било, и сега Така? хората как изглеждат? Тогава не е имало дебели хора. И Да, е имало са да. били прекалено малко, Да. а сега, включително и мене, нали, аз също съм вече с нормално тегло, Да. защото съм 95 кг, Ма ти си напит, бе. с корем. Ема, тебе не ти тежи корема, тебе тежи мозъка, имаш много силмен. Не е така. Да, знам. Нали, но тогава хората са извършвали някаква физическа работа, били са на полето. Не че искам да кажа сега, че всички трябва да ходят на полето и да копаят. Но когато си отглеждаш нещо, си го произвеждаш, О, да. е много по-добре, много по-чисто. Аз съм сигурен, че моя прадядо е бил с по-висок тестостерон от мене в момента. Айде, може би не в момента. Аз ти казвам, че има хора, доста по-възрастни от нас, които са с много по-висок тестостерон от нас в момента. Аз тренирам с един човек, сега няма да казвам кой е. Той 40, извинявай, брато, че не ти помня точно годините. Неговият тестостерон е в горни граници, човека си тренира, значи мога да сложиш в задния си джоб момчета на 20-25 години. Без никакъв проблем. За това Ма без никакъв проблем. Ръката му е 50. така. Да, така че не е, и то не е дебел. И си абсолютно това. Да. Абсолютно, аз това го знам с факти. Абсолютно е това. Така че това въпрос не е само на какво правиш сега, според мен, а какво си правил в близките 10-15 години назад. Искам да те питам нещо, защото мен много ме интересува. Питай го. Аз на времето са ми казвали отговора, нали? Но искам и от тебе да чуя, нали? Коя мускулна група, когато тренираш, се отделя най-много тестостерон? Крака. Така, супер. И Това това време дедовците ни са клякали прекалено много и това са аз това го отдавам. надръсали. Дори още като сме били, така, дори примерно сега, ако с тебе сме били в пещера, аз примерно нещо съм ти си издразнил, трябва да клетнам да фана един голем камък да го свалим по тебе, не мога да се наведа, трябва да клетна. Тоест от тогава се ако трябва да отида да се изхода, пак трябва да клетна. Ще клякаш. Това е първото нещо, което си е направил, като се трябва да си изтропаш. Да, и така. Извън кръга на шегата, да, крака. И това е тренировката, която най-много ме орелефява. Най-много вода изхвърлям след нея, най-много. Сега в момента, като съм в процес на чистене, като правя крака, Динко, ти тази тренировка си е мислил с зъл поглед, разбираш, ще просто е седел и така и си го представя. С един ласки, както той и така. След това винаги имам най-така. Слушам. Няма какво ме слушаш, какво да ме слушаш? Искаш въпроси да ми задаваш? Не, аз просто си гледам тук. Добре, аз ще ти задам въпрос. Задавай, ако искаш. Добре. Ето ти един въпрос. Според тебе, нужно ли човек да продължи да учи след 12 клас? И ако да, защо? И какво имаш предвид под учи? Той човек учи като цял живот, нали? Но, Така, това беше много важно в момент да кажеш но. ако искаш да се развиваш, Така? трябва да продължиш да учиш. И трябва да учиш това, което наистина те влече и което мислиш да се занимаваш цял живот с него. Добре, де. Защото ако, нали, вашите сега те бутат да отидеш да учиш психология или нещо там друго, без значение, но ти не го харесваш това, после как ще го работиш? Ти според мен, ако не го харесваш, няма и да го научиш. Виж сега, значи ти на сила можеш да го научиш. Ма ще го прилагаш ли? Ще го знаеш ли? Или ще го усвоиш? Може да го знаеш, но ще бъдеш един от всичките от масовката, които седат и работят за някой.
няма да иска да са там. Ма то затова има един израз, където казва, че average човек умира на 27 и го погребват на 70. Защото някъде тогава е момента, където се пречупваш, примиряваш се и заставаш човека, където се буди всеки ден, дава всичко от себе си и вечерта като седне и като тегли чертата, не е мръднал и метър. И утре трябва да направи същото, със същото желание и това са 20-30 години. И после го гледаш както псува по улицата на 50 и е пиян. Примерно. Ти доволен ли си сега от себе си в момента? Да, доволен съм. Доволен. Живееш ли начина, по който си искал да живееш? До голяма степен да. До голяма степен да. До голяма степен не. Но аз съм работил много дълго време в офис. Много дълго време съм работил в офис. И то съм работил хубава работа. И съм бил доволен от това, което правя. Мисъл от изкарването на пари от всичко стане. Въпреки това, в момента, начинът ми на живота е много по-динамичен. Не съм в офис, навън съм. Имам много повече. Вижда се. Свободно време. Като си родител, свободното време е нещо много относително, но имам свободно време да бъда родител. Така че да, живея по начина, по който искам. И имам шеф, няма как да нямам шеф, всеки има шеф. И ти имаш шеф. Клиентите. Точно така. Което е по-тегавия шеф. Но Абсолютно. е по-готин. Защото в крайна сметка аз си живея живота така. Аз съм вярващ, но аз между другото при не бях вярващ. Ето тук ще отворя една малка скоба. Знаеш ли, ще останах вярващ? И защото всичкото лошо, което те заобикаля, ти трябва да направиш избор, за да правиш потопват. Нали? Да. Така. Ако има толкова лошо, трябва да има и противоположно толкова добро, за което пак трябва да се направи избор. Да. Нали така? Аз защо бях атеист, може би? Защото вярвах, че не е окей, и все още го вярвам, да се събуда една сутрин, да погледна някакъв пасянс или да погледна някаква натална карта. Сега ще ми се разсъдят много хора. И да кажа, днеска трябва да пърда навътре, и защото Нептун се е кривнал, стригал се в лево. И има космос. Аз обичам да имам контрол на съдбата си. За мен най-добрият начин да предвидиш бъдещето е да го създадеш. Абсолютно. Така вярвам. Това вярвам. Но в следващия момент се замислих, добре, ако аз трябва да избера лошия път, злото, дявола, наричам, то аз по същия начин трябва да направя съзнателния избор, да поема по моралния път, по правия път, да бъда примера за това какъв искам да бъде света. Осъзнах, че света, за да го променя, не е да го псувам света и да му казвам свят. Света не му пука. Утре ще умре, верно, че ще продължи да върви градски транспорт, всичко останало, състезания ще има, хора ще имат, деца ще се раждат така. И да. Изборът ти да си добър си е зависи от тебе. Тоест аз не си отнемам правото на избор, дори напротив, аз избирам. И затова станах вярващ. Аз така си живея живота. За всичко, което съм постигнал, аз съм виновен, отговорен, и за всичко, което съм се провалил, аз съм виновен, отговорен. Да, аз така го гледам. Това е моята гледна точка. Кажи ти, ако искаш. Това гледна точка имаш. Благодаря ти. Така направо няма що. Най-вероятен си. Не, така е, да. Не знам какво да ти кажа. Малко тук ме затапи. Защо бе? Защо съм те затапи? Не, че ти ме затапя, нали, но... Да, аз съм бил винаги вярващ. Винаги си бил вярващ. Винаги съм вярвал. Добре. Ама защото ти е в семейството било? Или защото ти си стигнал в съзнателна възраст до избора да бъдеш? В началото винаги са ме карали, нали, да ходим на църква, по празници, не само, нали, но няколко пъти се случват някакви неща, нали, където почваш да се молиш, нали. Да, човек, когато удари едно специфично дъно, когато загуби вяра в всичко останало, според мен тогава почва да се моли. Абсолютно, да. И винаги съм си бил вярващ, нали, в началото като малък, просто защото ти го налагат да вярваш в нещо, после наистина разбираш, че трябва да вярваш. И малко или много ходиш на църква, нали, палиш свещи, молиш се. Моля, добавя нещо, не искам. Да. Аз пък не ходя на църква. По принцип, за да се молиш, не трябва. Значи аз знам така, че Господ е навсякъде. Ако искаш да си помолиш, може да се помолиш навсякъде. Не е задължително да отидеш в църквата. Така. Даже някои казват, че Господ това нещо го отрича като църквата, да ходиш там да се молиш. Така че да. Имам въпрос. Да, слушам. Аз съм клошар. Скъсани са ми дрехите. Но не съм надрусан, пиян или каквото и да е. Може би го правя, но стигнал съм до момент, където аз се разкаивам
искам да отида на църква да се помоля. Не ме пускат в църквата, защото съм гол и бос. В църквата не мога да влезеш с късигащи, не мога да влезеш с поп. Защо аз не мога да се помоля? И другия ми въпрос. Защо хората мислят, за да не влизаме твърде много в религия, че хората ще казват сектанти, това ще завърши за това. Да. Защо хората си мислят, че да се молиш означава да се молиш? Ако ти вярваш в нещо по-висше от тебе, т.е. ти вярваш, че ти си имаш правото на избор, поне аз така го виждам, имаш си, нали, ти си човек, ти решаваш на къде ще тръгнеш, но има неща, които не зависят от тебе. Ти трябва да бъдеш humble enough, си с наведена глава достатъчно, да осъзнаеш, че има по-големи неща от тебе, има неща, които не зависят от тебе. Това, което зависи от тебе, ти трябва да го правиш, ти трябва да се фокусираш там. Примерно, ако аз състезавам с 10 половеца около мене, правя дължини, колкото и да ги гледам, не мога да им фърва някаква вода в очите, нещо да направя да изцеда басейна. Аз мога да се фокусирам само върху всяко следващо загребване, което аз правя. Да. И бих бил идиот, ако отделям време да мисля за това как другите правят техното гребане, как те, какво обстоятелства или каквото и да е басейна, колко е дълбок водата, каква е пара или мина. Не зависи от мен дали ще ми запари на очите. Не зависи от мен. От мен зависи как ще се справя с това парене на очите. Така че от тази гледна точка, аз смятам, че да се помолиш означава да кажеш извинявай. Защото има нещо друго, което се е погрижило за неща, които не зависят от тебе. Нещо, което ти дори не мога да разбереш напълно, защото имаш само някакви очи, уши и топив си тива, нямаш кой знае вкус. Да. Но това е все едно, баща ти цял живот ти спасява живота. Един мой много близък приятел така го обясни това нещо. И ти веднъж да не кажеш извинявай, благодаря ти. Винаги трябва да благодарим. Това е нещо, ако той е умрял за твоите грехове, т.е. това е твоя най-висша форма на баща. Да. Ти не мога да се обърнеш и да кажеш извинявай. Не му казваш искам да съм силен. Дай ми трудности, за да се науча да бъда силен. Това е истински. Не е ли ти ние като бащи, не е ли нещото, което едно от нещата, което ни различава от майката, е, че когато видиш, ти имаш Имам син. така. Твоя син като падне на земята, като си изжили коляното, въпреки че аз имам дъщеря. Да. Мене аз, нали, затичвам се, отивам, давам, тъй като осъзнавам, че има разлика. Ако имам ще да го възпитам по различен начин. Но, въпреки това отвътре ми идва, живота ще те бута. Да. Трябва да се изправиш. Ако моето дете ме накара, ме каже, искам да бъда еди какво си, аз ако мога да му дам трудностите, които ще му изградат характера, или да му обясна, нали, как трябва да подходи, че труд, то това нещо, което бих направил. Обясни какво скъфнеш. Че ме е съоплето. Да, разбрах. Да. Разбрах. Цяло смятам, че значи има Бог не означава, че ти не трябва да си отговорен, морален и стойностен човек, защото ти, когато си полезен за себе си, полезен за близките ти, полезен за най-близките семейството ти, полезен за обществото и примера, който даваш, според мен, тогава мога да имаш някакъв позитивен импакт върху света. И на днешно време, тъй като няма реално правилните хора, които да им поддържава младото поколение, и аз също съм младо поколение все още, въпреки съм преди 2000-та. Значи минаваш, като минеш 40-те? Още не съм ги има една седмица. То, като няма правилната форма на нещо, на което да поддържава един млад мъж, защото масово хората са разведени и нямат бащи, и ти ако имат бащи, много голяма част от те ги няма. Така, опровергайте ме. То тогава става възможно да поддържаваш на някакви... Да те питам нещо друго. Питам. Ако аз съм добре, и другите ще са добре. Така ли е? Аз го разбирам по друг начин. Ще отговоря пак философски. Винаги го виждах така. И това съм го и чувал, нали, не съм си го измислил аз. Аз ще се грижа за тебе, ти се грижи за мене. Примерно в отношенията между... Не, чакай сега, ние да говорим. Какво ме питаш? Аз те питам друго. Те ме кажи. Аз съм добре и ти ще си добре. Така ли е или... Какво означава аз да съм добре? Значи така, ако... Аз съм добре вътре в душата си, в себе си, спокойно. Ако аз съм добре и се чувствам добре и ми е комфортно, нали, работя това, което аз искам, означава и това, че ти ще си добре. Време в семейството. Примерно аз и ти сме партньори. И ти си добре, аз съм добре. Да. Първо с тебе някак да бъдем. Не говоря ние двамата. Да. Ти си женати. Точно аз това трябва да ти отговарям, значи точно това, което ме питаш. Да. Ако аз съм добре, това означава аз да се грижа за себе си, за теб, и ти ако си добре
да се грижиш за себе си и за мен, тогава ще сме добре. Това не означава, примерно, защото ти би бил жената в нашата връзка и примерно да ходиш на маникюр, педикюр, това не е да си добре. Ако ти се държиш добре тука, душата и мозъка си, Чакай си на ръпичката. окей, значи отваш с твърди предмети да ме заплашваш, не знам докъде ще стигне това. Ако ти си добре, ментална, емоционална, душевно, то 100% ти ще бъдеш най-добрата си версия за мен в нашето отношение. Да. И тогава аз ще съм добре. И vice versa. Така го виждам аз, да. По този начин съм съгласен. Това ще ти кажа нещо. Значи, аз исках да се занимавам с масажа още преди много дълги години. Добре. Но така се е случило, че все във връзките съм падал на жени, които не са ми позволявали да го работят това нещо. Защото пипаш женски задници. Да, така да кажем. Не, гледат го много жени това нещо. Абсолютно, да. Да, пипаш наистина жени. Но първото, което аз съм почнал тази работа, не изпипам жени. Аз съм почнал това, защото ми харесва и цялото удоволствието го правя. Както нали, и за фитнес инструкторите. Няма почнеш да работиш като фитнес инструктор, защото ще гледаш постоянно жени, да видиш. То реално хората първо почнаха те да ме търсят. Кажи ми как. Аз последствие почнах да работя и почнах ги заради. И значи в един момент, докато работех като охрана, изимах, да кажем, 1600 лева и съм искал пари от майка ми, за да отида на работа и съм ходил пеша, защото нямах пари за билече. Да, важен път, който трябва да се мине. Абсолютно важен път. С последните си пари продавах колата си, нали, за да изкарам курсове за масажист. Окей. И аз почнах да го работя това нещо, нали, съответно вече бях сам. Почнах да го работя това нещо и сега съм си намерил жена, която ме подкрепя и не ме ревнува от това, което правя. Добре. И аз правя това, което аз обичам и тя е щастлива. Добре, окей. Какво ми казваш това? И аз съм щастлив. Постигнал съм. Задници, как не си Пипам на жена ми. Това е информация, която ако не бех разбрал тази вечер, как ще да заспа. Така, сега жената, като се запознава с нея, ще е срам, защото ми говори глупост. Кажи, продължи, моля те, прекъсвам ти. Не, искам да ти кажа, че в момента съм стигнал до такова ниво, където на висока точка, да кажем. Добре. И какво искаш да следва от тук нататък? Хората да следват мечтите си и да правят това, което участват. Не бе, за тебе бе. За мен е да се развивам. Ще влезеш ли някоя във форма? Кръгла? Не, ти си вече в кръгла. Сега може да влезеш малко съм в елипса. Обратна пирамида мога да направиш. Широки, мене малък гъс, въпреки че при тебе е тесен, мене е голям. В интерес на истината, защото сега няма да мога да почна да тренирам. Просто наистина съм много ангажиран и не само с работата, и с много други неща. След август месец, като мине, обещавам, септември месец, да ми направиш масаж? Съм на линия. Не, да почна да тренирам. Аз ще тренирам. Много си ми далеч, иначе да. Как ще ти да живеем на една улица разстояние от тези друг? Фитнесът ми е тук отзад. Аз няма да ти държа ръката да дигаш тежести. Аз ще ти кажа какво да правиш. Аз мислех, че ти трябва да бъдеш моят джимбро. Джимбро да ти бъда, може да правим това, ще влезе в влога. Август месец ще почнем влога да снимаме. Да, това е добра идея. Ще те сцепа от тебавки. Така. Да, съгласен съм. Изни ръка пред камерата. За какво това? За тренировките чакай. Опа, няма шанс, момче. Няма шанс. Аз съм слаб. Представи си и толкова така. Да не влизаме в простотията. Да. Да бе, защото този подкаст да не е по-дълъг от 40 минути. Ще имаме да снимаме други ден пак. Той е 45. Къде го гледаш? Почти. Ето тук отдолу. Супер. Много по-добре те не е. И предлагам ти да снимаме още някъде 40, да не мога да се приберем с 7. Добре. Добре. Така. Дай ми следващия въпрос. Харесва ми как аз нямам тази дискусия. Как да няма? Имаше нещо, за което съжаляваш. Този живот. Защото за в миналия със сигурност не си спомняш много неща. Да. За какво? Да. Аз ще ти кажа, че не си започнал по-рано да се занимаваш с тези неща. Не. Смятам, че всяко едно нещо си има времето. Да. Това не означава, че трябва да бездействам, че ми се случи. Нямам това предвид. Имам предвид, че понякога колкото и да напъваш дадено нещо, то не се получава. И си имам много пъти в живота, където напълно да направя нещо напълно. А аз съм човек, където се навия нещо на пръста врато, ще умра. Ще се проволя 2000 пъти. Ако трябваше мина през стената, докато мен има врата. Но ще го направя. Мога да е по моя начин, мога да е накриво, мога да съм навил резбата, да съм изял половината деруги, да има стружки.
ще завия до края този Винс Болт, за колата Опирон. Тази гайка ще я навия до края, разбираш? Да. Така че в този смисъл не съжалявам за нищо. Съжалявам. Чакай сега. Тук що каза, че не съжаляваш за нищо. Пък В този смисъл. Че В този съжаляваш. смисъл не съжалявам за нещо постигнато все едно. И за нещо похвалено. Ти имаш Биполярно разстройство. Биполярно Да, това е така. Това е факт. Съжалявам, че не съм казал старшите хора да се такова. Не. Съжалявам понякога, че съм бил твърде наивен и съм позволявал да не бъда. Където съм заслужавал уважение, съм позволявал да не го получава. Не говоря за вкъщи. Говоря като цяло за в живот. И смятам, че тук има една много тънка граница. Не е да си, защото да си имаш не е да си арогантен и да си шумен. Да си имаш за мен е да си съвсем нещо различно. Да. Ти трябва да знаеш колко струваш. Не просто, защото се събуди една сутрин и ти струваш $1 милион, защото имаш цици и гъс. Нямам това предвид. Но ти трябва да знаеш на базата на това, което си постигнал, това, какво си правил със себе си, какъв човек си, когато никой не е около тебе, ти колко уважаваш себе си на базата на фактите за теб в твоя живот, които ти знаеш, защото ти си зад камерата в твоя живот. И тук сами навя някакви такива неща ми не влизат в главата, разбираш, просто като грамотевици ми от. То при мен винаги навлиза нещо при човека до мен. Кажи, при тебе какво е навлязло? Надявам се да не е физически обект, а ментално не. Слушай ме сега, това просто ще говорим сериозни неща. Добре, кажи. Това ще го гледат после хората. И ще се смеят, и ще питат още епизод. Това е много говориш в този епизод, много говориш. Сезон Ние ще направим поне сезон. Филм, живота ми е филм, не дай подкаст да е филм, дай подкаст да е сериал. Сериал още по-добре, да. Да, сериал. Супер. Да, един бещел да кажеш. За какво говорихме, не забравих? Говорихме дали съм съжалявал за нещо. Не, да, за друго. Говорихме, нали, за това, че колко струваш ти. И това как, нали, ти си мислиш, че струваш 1 милион, а всъщност ти не струваш една стотинка, нали? Да. Това не само от женски пол, но и от мъжки пол. Като човек да говорим. Ще вече имам повече от два пола. Но от мъжки и от женски. Те са това са половете. Не, моля те. Имаш патка, нямаш патка, нали? Значи ти мога да имаш патка, тя може да не работи. Имаш и анус. Но имаш и стимулати, които могат да ти дигнат самолета. Това, че ти имаш проблем, означава, че транссексуалните хора или хората, където се идентифицират изизвън, веднъж да има два пола, но на днешно време хората обичат да немат отговорност и за това какви са. И днес, като нема воля, ще се буди като еди какво си. Утре, като е мотивиран, ще се буди като еди какво си. Аз съм от хората, където за мен гениталите ми е мъжки пол. Аз съм мъж и колко струвам това, което ти казваш, колко струвам аз. Когато видя някой, че мога да направя нещо и не го правя, строен малко. Да. Дали ще бъде да преведа бабата през улицата? Това те прави. Което между много странно, това го казах и миналия път май. Аз тренирам, особено сега време на време гол до кръст. И имам една баба, където превеждам през улицата. Виж, по принцип не е редно да тренираш гол до кръста, защото по този начин потът ти капе върху лежанките, нали, ти след това не ги чистиш. Кой ти е казал, аз ви пута в това. И друг ляга, има едно момче в това фитнес, нямам казвам името, той тук ми сподели и каза, че си, нали, много немърлив там, не си слагаш кърпата върху лежанката, тренираш гол, потът ти тече като вода, така долу и той после минава след тебе и чисти. Разбираш? Това ще проверим, ако ти е глупости. Те с мене. Чукате с мене. Второ, моята смяна, аз не знам един човек къде да ме е видял потен. Те ще им се притесняват, че са потни, защото аз много ги тренирам. Извън кръга на шегата ще се погрижа за този колега да не е повече там. Да не, ти е колега вече. Аз съм само един колега. Ти си много умен. Ама не, реално най-вероятно. Аз ще ти намеря работа. Няма проблеми. Тук ще тренирам в студиото. Какво говорих? Аз забравих пак. Да, превеждам баба по улицата. Хората се чудят, защото и ми казват Евала. Аз много, нали, кефа, защото по този начин давам пример, който, това трябва да е нещо нормално. Не е само това, те са много неща, нали, които вече не ги правиме. Не сме хора, да, не сме всеки един, не сме един за друг. Ти ще видиш, че там отвличат дете и няма да направиш нищо. Защото трябва да си, няма да го спасиш, защото после си свидетел и трябва да пишеш. Да, ти ще пишеш, много ще пишеш, разбираш ли? Но ти просто ще си обърнеш главата на другата страна и ще си тръгнеш.
Ще видиш, че бият жена и там и пак ще си тръгнеш. Аз като видя нещо такова, няма как да се тръгна. Ти няма, да. Влизам в боя. Ти няма. Аз също съм влизал, нали? И съм правил спорове и съм се карал с хора. И съм ги фърлял в кофи за буклук. Ако- Много ясно. В смисъл, имаше ситуация, където беше наложително. Но много други хора не биха го направили. Да, не биха. И това... Сега ще ти кажа един реален случай, в който ми замислиха дали пак ще го направя. Добре. Един ден се разхождаме и намираме портфел с документи. Така. Първото, което правим, проверяваме в Фейсбук на кой са тези документи, да го намерим там. Не можахме, отиваме в най-близкото районно. Отиваме на входа на районното, за наше щастие бяха хората, които си бяха изгубили документите. И полицая какво казва? Ако си бяхте забавили една минута, тези документи вече са крадени. И вие ако ги донесете, трябва да пишете много как сте ги намерили тези документи и не се знае дали няма да ви обвинят в кражба. И сега с другия път, като намерят документи, дали ще ги залеса? И що не звънна директно на човека? Няма телефон, къде ще му звънна? По лична карта се мога да В пуснеш. Фейсбука нищо не излезна. Не, пускаш се за снимка, рано или късно ще излезе. Не, прав си. Това, което казваш тук е реално бък, ама той не опира до това дали си добър човек или не, а опира до това колко толеранс имаш към тъпотата на държавата ни. И колко много ти си, защото ние примерно имаме обща позната Илона, която не е българка. И която трябва да отиде си извади някакъв документ, аз съм ходил винаги с нея, защото нея е правят на ненормална. И тя винаги трябва да чака и винаги трябва. Щупена ни е системата. Много щупена. Трябва да не ти пука от тия неща и трябва обаче в същото време тебе не че ти пука или не ти пука. Това е същото като запишеш си детето на детска градина и то е болно през 2 дена и ти плащаш 1000 лева на месец за 4 ходения в месец. И що е болно детето? Защото родител А, Б, В, Г и Хикс си оставят децата болни на детска градина, защото няма кой да ги гледа, защото те трябва да работят. Значи сега болно дете е много общо понятие това. Децата постоянно в мен са с тополи, кихат, кашлят, нали? Това означава, че са болни. Моят син постоянно е с някаква хрема. Дори температура има във то. Температура, ако има вече е сериозно, да. Но заради сополи, те да ми кажат, детето ти е болно, връщаме ти го. Ми извинявай, ама едно време вас като са ви гледали, всеки път си връщали вкъщи. Не, аз не съм бил на детски градина. То си личи. Аз съм бил. Аз не съм боледувал толкова пъти сериозно като дете. Аз за да боледуваме трябвало да стигна над 38 градуса температура, считам за болен. Винаги сме имали сополи, разбираш, и това е нещо, което се случва постоянно. Ама аз ти говоря реално детето да е болно, реално да се връща болно. Няма как да е болно през 2 дена, нали? Ще е болно в месеца веднъж и то не би трябвало всеки месец. Това означава, че някъде нещо куца. И виждаш ли как... Дали ще е храната, дали ще са витамините, дали ще са... Има много други. И влизаме в затворен кръг, който пак опира в това, че държавата е счупена. Защото лекарствата ги предписва пак лекаря, където му е счупена системата, където не те лекува, после работата ти е счупена, защото не ти позволява, не ти дава достатъчно пари. И ние сме в един водовъртеж от счупено. Да. И реално, ако избереме да обвиниме водовъртежа на счупеното, че е счупено, то ние ще потънеме. Ако кажем, въпреки това водовъртеж ще плуваме, ти па мога потънеш. Ама ако така или иначе потъваш, не е ли по-добре да направиш усилието да бъдеш примера, който иска да видиш хора? Да. Аз мисля, че това е много добър начин да завършим, защото ще изпадна в хипогликемия с малко приятно. Почвам да ми избива студена пот. Динкале, да треперят ми ръцете, човек. Не знам колко шуварихи трябва да изява. Ето, къса виж, потъси. Добре, мисля, че много добър разговор направихме нещо. Много по-добър от миналия. Да. Много по-добър от миналия. Това е защото аз съм успокоителни. Това не трябваше да го казваш, хората ще се притеснат. На болко успокоителни съм, добре, на болко успокоителни съм. Добре, нещо друго да кажем като завършък. Момент само, че отговарям. И това беше много непрофесионално. Аз искам да кажа, че до края седмица ще снимам още един подкаст с Димитър Леков. Така че него ще го пуснем след 15 число на там. След 15? Сега до 15 ще пуснем този подкаст, след 15 ще пуснем другия. И от следващия месец ще почнем по един подкаст. От следващия месец вече мисля да покана преподавател от НСА. Покани. Ще кажа кой малко по-късно. С него темата ще е малко по-сериозна и ще навлезем малко повече в дълбочина на здравеопазването. И така. И внимай, че ще бим на канадска. Добре, и това е приключило. Да. Добре, гаси, айде. Чакай, стой. The Refresh Cast, TikTok, YouTube, Instagram. The Refresh Body Therapy, Instagram, TikTok, G-Fitness 22 без I.
G-Fitness, защото нямаше как да е с 22. G-Fitness 22. Точно. YouTube, Instagram, TikTok. Да. Всеки, който иска да ходи на масаж, Васил. Всеки, който иска да тренира преди да отиде на масажа, Георги. Може и на някаква друга терапия. Може и на някаква. Да не е само масаж. Да, много ви благодариме. Радваме се начина, по който реагирате на това, което правим. Ще продължаваме да го правим и ще стремим всеки следващ път да е по-готин. Да. След време, като се развиеме, надявам се да имаме поне, както каза Васил, 10 камери, защото иска да го снимаме в гръб. И стойка за микрофона. И стойка за имаш микрофон, да има който ти го държи, вече много искаш. Добре, приключваме. Хайде. Чао, чао.